Здравейте, Тимоне и клет експеримент с iPhone-а ми днес. Истински, реших да унищожа синьото желе по нов начин. Както виждате, направил съм си 1 кг желе и ще го хвърля от петия етаж. Ще е страхотно. Също реших да го направя по-интересно и сложих iPhone-а си в него. Моля ви, харесайте, защото няма да видите такива луди неща никъде другаде. Нека отидем да хвърлим всичко. Ето, намерихме строеж с празен апартамент в него. Сега ще отворя желето. Здравей, мой течен приятел. Знаеш ли какво те очаква? Не, а супер ти трябва. Така, ето го iPhone-а, който слагам вътре. Готов съм да го хвърля. Толкова ми е жал за него. Може би не трябва да го правя. Окей, обещах. Така че ще го направя. Чакай, ще го сложа по-навътре в жилето, може да помогне. 1, 2, 3, лети! Да видим какво стана! Вижте как жилето ни се унищожи, останките му са навсякъде. То просто се пръсна навсякъде. Проклятие, какво му на телефон? Размазва се, боже хора, края на айфон! Добре хора, подкрепете видеото с лайк. Малко се объркаха нещата, когато хвърлихме телефона, дух със силен вятър и измени очакваната траектория. В резултат премахвахме жилето от асфалта поне 2 часа. Ако ви хареса това видео, ще направя много по-добро. Чао, чао.